Здравейте! Знаете ли от кой град са тези снимки? Тези снимки са от Трявна. Красивото предбалканско градче, сгушено в полите на Стара планина. Това е градът, който ражда красота. Тук се намира моето училище. Ето го! Негов патрон е възрожденския публицист и поет Петко Рачев Славейков. Основано е през 1839 година и вече съществува 186 години. Ще ви разкажа за различните негови периоди. Празникът на училището се отбелязва всяка година в края на месец ноември. Така ние отдаваме дължимото на създателите му. В училището има послание към поколенията, което е завещано като традиция, която спазваме. Към училището има създаден музей с експозиция, отразяваща моменти от историята му. Тук се съхраняват купи, грамоти, награди и снимки. Като иновативно училище, което е широко заето с изучаване на чужди езици и информационни технологии, интерактивният урок е новата форма на обучение. Учителите масово използват новите технологии и споделят своя опит на различни професионални форуми. Ние учим, творим и се забавляваме заедно с нашите преподаватели. Участваме в различни клубове. Един от тях е Пътят на боклука. В училище имаме различни занимания по интереси. Компютърно моделиране, шах, волейбол, тенис на маса, даже и шевни технологии. Работата по проекти е водеща в цялата извънкласна дейност. Тя води до изява на ученици и учители и така ние правим училището желана територия. Място, в което можем да изявим своите желания, интереси и способности. Училище – древно и ново. Тук всеки ден учим, творим, знаем, че заедно можем Славейковото дело ние да продължим.